Ba-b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 a
Дека си ме насове. Симове, шо работеш дома? Е, шо правиш, на дека си тръгнал? Я бе до теретана хилодам, ти шо правиш? Бре, шо работа бе? Дебели украй? Абе, бега там, бега ми селяк, бега селячище. Шо работиш, шо има ти? Абе, е, как е констатация и аз съм тръгнал до теретана. И ти ли до теретана да си тръгнал? Абе, море, чекай малко, не констатация бе. Аха. Контрацепция се вика, нем така веке, човеците като се смеят, нем са, дай полека, мисли малко. Него, шо има мало нещо да кажеш? Нищо бе брат, малко така делимично се усекам, чуях от и американците смислили машина за читане от мислите на людите. Шо се кидаш, ти не знаеш ли да си ги напишеш мислите, шо какво нека да ти ги почита? Ами добро бе, епе ти вид това шо викаш, е, ами на никой лошо не му не мислям. Па не, не мислиш нещо много. Дебе бе ти, шо се врежаш от мабе простак еден? Ей, ай чекай, да не наблагаваме увреждане, я стигнаваме, тука сме. Е, да. Виж, да. Паяна бе, стигнаваме. Стигнаваме до теретана, а? И сега шо? Да. Толкова да си удаме, е. Шо, доста е, бе. Доста, айде. Айде. Е, бе, си, бе, долу.